Здравейте в това последно видео от серията за въведение в графи, в което ще говорим за алгоритъма за обхождане на граф в дълбочина. В предното видео говорихме за обхождане в ширина и този алгоритъм е много подобен. На английски се нарича Depth First Search или DFS и единствената разлика е последователността, по която се обхождат различните върхове на графа. Когато се разглежда един връх, отново се разглеждат всичките му съседи. Разликата е в това, че преди да се премине към следващия съсед, се задълбава, така да се каже, в първия срещнат и се разглеждат всички негови съседи, пак се задълбава в първия срещнат и така докато не се стигне до връх, за който всичките му съседи вече са разгледани. Само тогава алгоритъмът се връща назад, backtracking на английски, за да продължи с следващия съсед на някой от предходните върхове. Съображенията са същите като преди. Трябва да внимаваме да не посетим един връх повече от един път. Затова трябва да следим кои върхове вече са посетени. И алгоритъмът може да не изчерпа всички върхове, ако графът не е свързан. Или за ориентиран или насочен граф, ако няма път от началния връх до един или повече от другите върхове. Така че не трябва да разчитаме на достигането на определен връх за приключване на алгоритъма, а просто по подобен начин, като с опашката, трябва да видим кога сме изчерпали всички възможни нови върхове. Тук ще отворя една скоба, която е, че понякога търсене в дълбочина се ползва като част от по-сложен алгоритъм, докато търсенето в ширина по-скоро самостоятелно или се ползва подобен на него алгоритъм, като алгоритъма на Прим или Дайкстра. Така че за търсенето в дълбочина, ако не сме изчерпали всички върхове, понякога започваме от нов недостигнат връх и повтаряме търсенето. Нищо не ни пречи да го направим и за търсенето в ширина, но просто това е традицията, която се изградила, така да го кажем. Пък и има едно малко предимство на търсенето в дълбочина, което ще видим малко по-късно. Да разгледаме отново последния граф, който изглежда така. Обхождането в дълбочина при него ще протече последния начин. Ще започнем от връх 2. Примерно, може да почнем от който искаме връх, но да кажем, че започнем от връх 2. След това неговите съседи са 0 и 3, но когато разгледаме връх 0, ще продължим с връх 1 директно, преди да разгледаме съседите на 3, които са 4 и 5. Така че започваме от връх 2, добавяме 0 и 3 като следващи върхове, които трябва да се разгледат. Къде? Отново ще видим къде. Но този път това няма да е опашка. При разглеждане на връх 0 ще добавим връх 1. При връх 1 няма вече други върхове, които са съседи на 1 и не са разгледани. Затова ще се върнем назад към връх 0. Той няма повече съседи. Ще се върнем назад към връх 2. И тогава ще разгледаме връх 3. Той има съседи 4 и 5. Ще разгледаме 4. След това ще разгледаме 5 като съсед на 4. След това ще се върнем до 3 и ще разгледаме отново 5, но понеже той вече е посетен, ще приключим с алгоритъма до тук или по-скоро няма да добавяме негови съседи. Та ще се върнем към 3, ще се върнем към 2 и накрая алгоритъмът ще приключи. Най-лесният начин да реализираме това връщане назад е чрез рекурсия. На практика дефинираме специална функция, нека тя се казва DFS, след което я извикваме с аргумент началния връх. Тя от своя страна маркира аргумента си като вече посетен и извиква себе си върху всеки от съседите му. Рекурсията ще приключи, когато се достигне връх, който няма непосетени съседи. Така че, по-точно, функцията извиква себе си върху всеки от непосетените съседи и също, преди да маркира върха, за който е извикана като посетен, проверява дали той наистина е посетен и ако вече е, просто приключва. Ако сте свикнали с рекурсия, всъщност тази реализация изглежда доста лесна, но на практика тя се възползва от факта, че извикването на функции се извършва чрез неявен стек. Вместо това може да използваме явен стек, което е структура от данни като опашката, и реализацията да е иначе идентична с тази за обхождане в ширина. След малко ще видим как, но преди това да видим отново тук визуализация на протичането на алгоритъма. Първоначално започваме с връх 2 и неговите съседи са 0 и 3. В стека ще се съдържат 3 и 0.
За разлика от опашката, ще взимаме последният елемент на стека, който е 0, така че вадим 0 от стека и посещаваме този връх и добавяме неговите непосетени съседи, а именно 1. След това вадим 1 от стека и виждаме, че той няма непосетени съседи, така че не добавяме нищо на стека и сега на върха му стои 3. Обхождаме 3, т.е. вадим го от стека и добавяме неговите съседи 5 и 4 на стека. Сега 4 е на върха на стека, затова следва посещаване на връх 4 и добавяме неговия непосетен съсед 5, защото въпреки, че 5 е в стека, посещаваме върхове само когато ги вадим от стека. Сега ще извадим 5 от стека, понеже това е върха на стека и връх 5 няма непосетени съседи вече, така че приключваме, връщаме се назад, което буквално означава, че виждаме кое е следващото нещо на върха на стека. Това е 5, но 5 вече е посетен, така че както преди го пропускаме в този случай. Та нещо, което мисля, че е очевидно, стекът расте отляво надясно, но намалява от дясно наляво, за разлика от опашката, която растеше отляво надясно, така да се каже, но намаляваше също отляво надясно. С други думи, стекът е first in, last out или last in, first out. Последният влезнал елемент е първия излезнал, докато опашката е first in, first out. Първия влезнал е и първия излезнал. Реализацията на обхождане в дълбочина чрез явен стек може да изглежда последния начин. Коментар, пролог, въвеждане на NEM, въвеждане на графа и запаметяването му като списък от съседи, въвеждане на първоначален връх, инициализация на стека и на масива от посетени върхове и вкарване на първият връх в стека. След това, докато стека не е празен, вадим връх от стека, проверяваме дали този връх вече не е посетен, ако е така, пропускаме го и продължаваме с следващия. Но ако не е, го маркираме като посетен и го отпечатваме. След това, за всички съседи на този връх, добавяме ги в стека, ако не са вече посетени и приключваме с обхождането. Едно специфично нещо има тук и това е, че обхождаме съседите в обратен ред. За разлика от обхождането им в реда, в който са въведени, което беше в обхождането в ширина. Защо това е така? Оставям като упражнение на зрителя и може в коментарите всъщност да отговоря, но не е особено важно. Накратко е така, за да получим очакваната последователност при отпечатване, но и в двата случая обхождането в дълбочина ще бъде валидно, независимо дали обхождаме съседите в правилен ред или в обърнат ред. Сега да копираме този програмен код в текстови файл и да потвърдим, че той се компилира, след което ще го извикаме със същия примерен вход, като по-рано. Ето, че кода се компилира успешно, така че нека го извикаме върху същия вход, както и отпреди, с други думи, същият граф и начален връх 2. Извикваме програмата, подаваме и този вход и виждаме, че последователността на обхождане на върховете е 2, 0, 1, 3, 4, 5. Точно това, което видяхме. 2, 0, 1, 3, 4, 5. За финал ще разгледаме и реализацията, използваща рекурсия и ще я сравним с това, което видяхме току-що. Тя изглежда последния начин. Отново започва с коментар, пролог. Този път графът и масивът за посещаемост са глобални за по-лесен достъп във функцията DFS, но можехме да я имплементираме и по чист начин, като ги подадем като аргументи. Отново на състезание не пречи да са глобални тези структури. Самата функция DFS първоначално проверява дали подаденият връх е посетен и ако това е така, връща директно управлението на програмата. Ако върхът вече не е посетен, се маркира като посетен и се отпечатва и след това обхождаме върховете подред и за всеки непосетен извикваме функцията отново върху този непосетен съсед.
Така тя ще влезе отново вътре, ще провери дали върха е посетен, ако не, ще го маркира, ще го отпечата и ще рекурсивно повтори същата логика. Да видим как тази функция се извиква в функцията main. Първоначално въвеждаме NEM. Графът е списък от съседи, въвеждаме го и него. След което въвеждаме първоначален връх, инициализираме масива, който пази дали един връх е посетен или не и извикваме функцията с началния връх, след което просто отпечатваме нов ред и main функцията приключва. Интересно е да забележим, че кодът е почти идентичен с този използващ явен стек. Частта, която добавя елементи в стека, проверява дали стека е празен и после вади елементи от стека, е просто извикването на функцията. Това се случва неявно. Добавянето в този неявен стек се извършва преди извикване, а ваденето след извикване. Затова и добавянето в явния стек се извършва преди цикъла и когато трябва да се направи заявка за обработването на съсед, а ваденето като пролог, т.е. първите инструкции на цикъла. Другата разлика е, че в единият случай съседите са обходени подред, а в другия наобратно. Както казах и по-рано, целта на това е да се запази определен ред, но той няма реално значение за вярността на обхождането. Да копираме и рекурсивната реализация в файл и да видим, че тя също дава същия резултат. Програмата се компилира успешно, извикваме я, копираме същия вход, т.е. същия граф и начален връх 2 и получаваме същото обхождане 201 345. Ако отворим програмата и също така отворим и тази с явния стек, може да ги сравним. Тази използва явен стек и виждаме, че преди влизане в цикъла добавяме елемент в стека. Самият цикъл проверяваме дали стека е празен и след това вадим елемент от върха му. Сменям файла с другия, за да сравним. Тук просто извикваме функцията, което добавя елемента в неявния стек и вътре той се вади от неявният стек и просто проверяваме дали този връх вече е посетен. Връщаме се обратно. Ето виждаме. Тук имаме push и после имаме top и pop. Това е единствената разлика. После, когато обхождаме съседите, проверяваме дали всеки от тях не е посетен и за тези, които не са посетени, просто ги добавяме в стека и обратно в цикъла те ще бъдат извадени от стека. В рекурсията проверяваме за всеки от съседите, ако той не е посетен, просто извикваме отново рекурсията, което ще извади елементи от стека. Като изключим тази подробност, останалата част от функцията е еднаква. Проверка за посещаемост и прекъсване на функцията, проверка за посещаемост и прекъсване на цикъла, маркиране като посетени отпечатване, маркиране като посетени отпечатване и обхождане на съседите в правилен ред и обхождане на съседите в обратен ред. Ще завърша това видео, пък и серията от видеа, с това, че обхождането в дълбочина всъщност се счита по-често за по-прост алгоритъм, именно заради това, че може да се реализира чрез рекурсия и може да избегнем съответно да боравим явно с структурата от данни, която съдържа временната последователност от върхове. Ако използваме явно представяне на стека обаче, двата алгоритъма са изключително сходни. На практика обхождането в ширина и неговите производни се използва като независим алгоритъм за намиране на най-краткия път между два върха, например. Докато обхождане в дълбочина обикновено е помощна функция като част от друг по-сложен алгоритъм. Благодаря ви за вниманието и до нови срещи!